Това е Фуата Бят и от потта, която кара тялото му да лъска, разбираме, че явно е плувал в свободен стил в някое рилско езеро наскоро. Определено потта му съдържа био и качествени съставки, които ще подобрят силовите постижения на всеки. Ние обаче тук не сме се събрали за да гледаме някаква горила как се поти. Събрали сме се, за да видим как професионален бодибилдър с размерите на гардероба ви се храни, за да може да покачва мускулна маса. И ако търсите да си купите качествено облекло, като панталончето, което аз нося на тази снимка и не съм го правил сигурно вече от месец, защото не искам да спирам да го нося, можете да посетите сайта на Above the Rest и ако си харесате нещо, може да използвате и моя код, който ще ви спести пари. По този начин не само ще се здобиете с качествена дреха, а ще подкрепите мен и канала. И той започва деня си като се запътва към един ресторант, в който могат да задоволят неговите нужди. И оттам си поръчва нещо съвсем простичко, като овесни ядки. Обаче овесни ядки те нямаха, така че ги заменя с картофи. Към тези скромни картофи той добавя и 6 цели яйца, една камара хляб, малко фъщачено масло и малко сладко от плодове. Като разбира се, филийките са му препечени. Като цяло това хранене е идеално, ако ви опитвате да покачите теглото си. Препечени филийки с яйца и фъщачено масло са идеален начин да си набавите калории. Разбира се, неговото хранене не над 1600 калории, на вас най-вероятно толкова не ви трябва. Спокойно може да премахнете някоя филийка, както и всичките картофи. А колкото до момичетата сред вас, най-вероятно ще ми е по-лесно да кажа какво могат да остават и това е най-вероятно 3 яйца, една филийка хляб, 100 грама картофи и малко фъстъчено масло. Ама говорим малко фъстъчено масло, е така една точица. И сега отиваме към неговото второ хранене, което е предтренировъчното и го виждаме как бърка някъде. И това дълбоко бъркане се отплати, тъй като той извади едно филенце бяла риба, сложи го на тиган и го обля с екстрактите на един лимон. После сложи да си вари 100 грама ориз. И резултата е един чифт голями ръце. И ето едно ядене, което могат да си го позволят всички от вас. Това ядене има 440 калории, 50 протеин, 66 въглехидрат и 3 мазнини. Повечето от вас най-вероятно след това ще си останат малко гладни обаче. Особено ако опитват да свалят килограми, затова аз бих заменил малко от ориза с зеленчуци. А след като пича на екраните ни и раздвижи малко рилската вода в ръцете си, отново се запътва към кухнята, където ще си готви картофи с пилешко. И нали аз вече приех факта, че на закуската и на обяда нямаше зеленчуци, ама не му трябва. И си викам, тука най-вероятно вече сложи нещо зеленко, ама не, само пилешко, картофи и малко захарен сироп. Определено аз не съм пробвал пилешко с някакъв захарен сироп, обаче съм пробвал пилешко с мед и беше изключително хубаво. Като калории 570, почти 50 протеин, 100 въглехидрати и почти никакви мазнини. А хранене номер 4 е интересно, тъй като пак не могат в ресторанта да удовлетворят исканията му. Той иска да си поръча нещо отново изключително просто. Едно цяло пиле. Много добра поръчка, аз лично бих я купирал. Обаче в ресторанта цели пилета нямат. Имат само половинки, така че той си поръча две половинки. Едната половинка я поръча с пържени картофки, а другата с салатка. Най-после в чинията му да видим малко зеленко. Не, е 1670 калории, 180 протеин, 67 въглехидрат, 76 мазнини. На едно хранене той изяде повече протеин, отколкото най-вероятно някой от вас си ядат за 2 дни. Ако това хранене го персонализирам за себе си, ще бъде само цялото пиле. И то без кожата. Най-вероятно това ще се отнася и за вас, а за момичетата най-вероятно ще могат да изядат само двете бутчета. С няколко листенца марули. Преминаваме и към следващото хранене, което е сравнително леко. Пуешко месо, което е смляно с спагети. И ми се искаше да кажа, че към това блюдо той добавя и лютеница, и то домашна, ама това е просто някакъв тъп сос. Поне да се надяваме, че в този сос има домати, така че айде ще го зачета като полузеленчук. И мисля, че ръсна малко пармезан отгоре, на който аз съм голям фен. Това нещо има малко над 900 калории, 30 мазнини, 100 въглехидрат и 50 протеин. И се мятам и на последното му хранене, за което той има доста да наваксва, тъй като нито съм видял плод, нито съм видял особено много зеленчук. Той сега ще си прави шейк, пълни си това, дето виждате с лед, с овес, с протеин на прах и му слага вътре един банан. Като цяло си прави типичния бодибилдърски шейк. Течната храна и шейковете са идеален начин за вас, които не можете да качите килограми, да го направите. Към тях стига да ви е вкусно, можете да добавите абсолютно всичко, дори метан. Това шейкче имаше над 100 въглехидрати и там 60 и нещо протеин. А за целия ден тоя мамък изяде 6000 калории, 600 въглехидрат, 188 мазнини и 450 протеин. Та бил на работа, повечето хора на тези калории, не, повечето хора дори на половината от тези калории ще стават дебели. Десетка не мога да дам, но мога да дам 8,5-9 от 10. Храненето му е много добро и работи, обаче ми се искаше да видя малко повече плод и малко повече зеленчук. И ако се интересувате от ръчно изработени бижута от нареждаваема стомана, може да посетите сайта на iStout и да ползвате код VES10, ако си харесате нещо.
А ако си харесате нещо и още не можете да получите отстъпка с моя код, тъй като не е активен, може да ползвате DEAN10. Благодаря ви, че гледахте.